винаги идва един момент, в който губиш своите качества и не може вечно да си номер едно. Важно е какво ще стане след нас. Старая се да свърша работата си. И наистина, когато имам проблеми за решаване или сложни, така да се изразя малко купешки казуси, то аз знам, че не трябва да се отказвам. Вярвам, че решението ще ми бъде подадено, ако аз работя. Най-трудно ми е да се напасвам към характерите на хората и това е голямо предизвикателство за мен, защото понякога идват хора с пълна кошница, а когато човек отиде някъде и иска да научи нещо, трябва да отиде с празна кошница, иначе кошницата прелива. Всъщност това е най-голямото предизвикателство. Върху таланта човека няма влияние, тъй че заради таланта човек не съм сигурен колкото следва да бъде уважаван. Заради дисциплината обаче следва да бъде уважаван, защото човек може да влияе на това и само на това. Той може да влияе на самодисциплина. Момента на най-голямо удоволствие е когато с твоя екип, който обикновено е екип, с който обожаваш да работиш, който трябва да е екип, с който обожаваш да работиш, изградите нещо, което потребителите просто обожават. Да видиш твой продукт, който преди буквално няколко месеца или седмици не е съществувал, да го използват хора е просто невероятно чувство. Комфортната зона е едно от така най-страшните неща, в които може един човек да влезне в нашата работа, защото това означава да си напипал един път модел начин на работа и да го следваш постоянно. Но истината е, че в нашата работа постоянно трябва да търсиш нови и различни подходи, да намираш начин как да счупваш модела, който вече си изградил. Всека секунда, всеки ден, всеки момент, и аз съм в момента така екстремно говоря, виждате, че говоря много екстремно, да се съизтезаваш, т.е. последния дъх да ползваш. Пълна мощност, окей, пълна мощност. Да нямаш резерва, безрезервно всеотдайно. Тези думи са това. Моля ви, пропагандирайте, напишете го, лозунг напишете. Непрекъснато, безрезервно всеотдайност. Между медицината и писането има симбиоза и тя не е само между тези две, така да ги наречем, специалности. Искам да ви кажа, че това да станеш писател или да бъдеш писател или просто да пишеш, може да влезе в съюз с всяка една друга професия или специалност. Тоест, при писането няма строго определени правила. Писател може да бъде всеки. Стига да има въображение и да е готов да го изрази на белия лист. Няма нищо по-добро от добре разказаната история. Тук бих искала да кажа, че независимо от увреждането, колко е силно, дали е външно, дали е вътрешно, човек трябва да се чувства щастлив и доволен, че се е родил на този свят и че е полезен с нещо. Стига само да намери с какво е полезен, а не да се отчаива и да казва, че той не може или че е в тежест на своите близки или така нататък.